I wanna hold your hand and roll. I wanna run naked in a rainstorm. Make love in a train across the country. You put this in me. So now what? So now what? Wanting, needing, waiting for you to justify my love. I'm open and ready for you to justify my love. Gonna do now? Talk to me. Tell me your dreams and mind them. Tell me your stories. I'm not afraid of who you are. We can fly. Wanting, needing, waiting for you to justify my love. Yearning, burning for you to justify my love. To justify my love. For you to justify my love. Open and ready for you to justify my love. Poor is a man whose pleasures depend on the permission of another. Браво! За Мадона! За Мадона! За Мадона! Като Мария Илиева, може да гласувате на 17 731. Аплодисменти и за Funky Monkeys! Махай се! Къде оре? Молим се двамата. Какво е това нещо? Зуек, на мен много ми хареса. Има ли 10 часа? Няма. Още 40 минути има. Колеги, пуснете ли ще го тварство за 40 минути? Да как 40 минути, бе? Няма да сготвят една пилишка ехния. Не, давай по защо. Мария, да сготвят нещо. Аплодисменти за Мария още веднъж, моля ви. Много голяма. Гледам, че се загърнала вече. Детето гледа. Много се притесняваше. Мария, притесняваше, пък като видя чаршаф ти умекна. Като ти замрисна чаршаф и почна. Чаршафите се появиха накрая. Изобщо не искам да омаловажаваш този зверски труд и преодоляване на себе си, което имах днес. Не го омаловажавам. Даже ми беше тъпо, като те гледах. Се повярва ми. Аз те повярвах, ама те хора около теб какво правиха всичките? Това е голям кадъив, казвам ти. Много органична беше. Може. Аз в турски филм не съм виждал такова нещо. Хората малко пъшкат, път спрат. Дай да ви кажеш Журито. За тая касапница. Фънке? Аре, пак ще ми седат времето, моля ви. Добре, Заки, кажи бе, Заки. Моля ви. Кажи бе. Тук сме либерални, бе. Плюс това за една вечер голяма работа. Имаш много, Мария,
Не знам, аз въобще... Спокойно. Имаш ли много голям проблем? Велика си! Това ти е проблема на тебе! Много ти личи, че си математик по образование. Всичко Защото го изчисляваше, нали? изчисли много добре. Кога да влезе един, кога да си тръгне Много другия. добре го изчисли ритмично. Много ти личи, че си много голям артист. Защото въпреки, че това не си ти, го изигра. И ти повярвах. Хилда, Голяма си. благодаря, че зак. Сега аз, както казах, защото ние сме си жури през цялото време, мога да си позволя да кажа и неща, които не смятам съвсем за съвършени тази вечер, както обикновенно мисля за твоите представяния. Смятам, че притеснението ти си личеше. Смятам, че имаше нещо, което някаква спирачка, която се усещаше и си личеше тази вечер. Какво? Ако не си го беше казала в видеото, нямаше да се фокусираш толкова върху това. Може. Абсолютно е възможно. Аз казвам какво Мисъл ти, ако беше, щеше да се разпарцалосиш. Не, аз нямаше да приема този, аз нямаше да го приема. Еми, тя да не мисля, че е искала. Аз казвам какво аз усетих просто. А иначе в интерес на истината, защото аз пък това парче наистина го знам по необяснима за мен причина много добре, беше брилянтна в твоите притеснения относно пеенето и относно влизанията нейните. И другото, което смятам, че също беше фантастично, беше абсолютното покриване на тембъра. Наистина, абсолютно. Фанки. Не беше много трудно да докараш този тембър, бих казал. Не е точно така. Въобще не е така, особено го когато трябва да усетих правиш аз. всички тези неща едновременно с това. Много приятно беше. На вас ясно, че ви е било приятно. Освен това, не забелязах никакви спирачки. Много добре се справи. Да. И ми беше безкрайно приятно да гледам. Фънки, ако искаш да повторим още веднъж тази песен. Да, я съм за. Фънки, ма ти като влезеш, той няма да остане място за другите в легло. Така. Добре, аз Да се благодарим на скрия журито. Благодарим на Мария журито. очаква вашите гласове номер. Страхотна беше, Маре. 17 731 заплая представете ни Аплодисменти!